Сега среща с Зуека. Наистина ще ни бъде много приятно да го видим. Нашите зрители си го знаят като топ актьор, звезда. След дълги години на сцената в киното и в телевизията разбрахме, тия, които не сме били около него, че той има един много голям талант, самохудожник, на който му даде 100% разгъване в момент, в който отиде и в Испания. Смени много неща покрай живота си, но сега отново е в България и то във Варна. Сега е в България, включваме го не от сцена, включваме го от галерия. Добро утро, радваме се да те видим. А теб и дамата до теб, която ще помоля да представиш. Добро утро! Добро утро на всички. Виктория Митева и това собственик на галерия Папион във Варна. Така че, Вики, добро утро и на тебе. Добро утро. Добро утро на всички зрители. Добро утро. Да започнем обаче с Зуека, с това, че не сме те виждали отдавна. Голямо е любопитството, както може да се сетиш около тебе. Разкажи ни как я караш, кога успя да нарисуваш всички тези картини и искам да ни разкажеш и как преминават и през теб тия събития, с които денонощно се занимаваме, поне ние в телевизията, но и всички ги следят в Украина, имам предвид. Вики, зададе ми 20 въпроса наведнъж, бе, не дай така. До 10 часа значи, имаме. Какво да кажа? Първото, което е, картините се рисуват лесно, стига да имаш идеи. От тук нататък няма проблем с рисуването на картини, аз поне нямам такъв проблем. Второто, чувствам се прекрасно, въпреки лошото време. България винаги ми е приятно, защото тук са ми най-близките хора. Благодарен съм на Вики и на Митко за това, че ми предоставяха пространството в галерия Папион да покажа някои от моите неща. Щастлив съм. Кажи ни, понеже наоколо всичко е война и някакси изкуството малко, както и всичко останало хубаво в нашия живот, отстъпи назад. Кажи, това вълнува ли твоите мисли по някакъв начин? Вълнува ли съзнанието ти? Няма как да не вълнува не само моето съзнание, всички живеем с това в момента, цял свят. Живее с проблема, наречен война, който няма друга дума. Думата е война и които и политици да се опитват да я променят тази дума, тя е само една и е война, защото там умират хора. Следя, естествено, изкъсно нещата, имам приятели, имам хора, с които говоря от Украина. Положението е тежко, защото... Защото преди всичко умират хора. Да. Каква е връзката с изложбата? Връзката с изложбата е тази, че се опитваме в... Просто така се случи. Ако можехме да отложим, може би щяхме да отложим. Но не смятам, че живота трябва да спира, точно обратното. Всички ние, които се занимаваме с изкуство, трябва по всякакъв всевъзможен начин да бъдем съпричастни и да помагаме. Кой с който може? Ами, камерата вече се завъртя, но ако искаш с Виктория направо да ни разходите и да ни показвате нещата, на които искате да се акцентира. Колко картини са, моите герои се казва, кои са твоите герои? Да, към Виктория. Аз бих искала първо да благодаря на Зуека, че ни предостави толкова много герои, цели 22 истории. И бих казала, че съвсем във времето е тази изложба, макар картините да са рисувани преди тези събития, те ги докосват по някакъв начин. Тук темата е за отново борба за свобода и отново за любовта. Двете най-важни неща, свободата и любовта, които са важни за нашето съществуване и за продължаване на живота. Защото смисълът на нашето съществуване е да продължим живота чрез любовта. И борейки се за нашата свобода и свободно изразяване преди всичко. Аз бих казала, че неговите картини са точно този свободен израз и те са искрени, откровени, излизащи от душата му и разказват истории, макар и провокирани от други събития, те могат да бъдат интерпретирани и сега, и в бъдеще. Всеки може да намери себе си в различните му творби. Аз искам да го питам, защото съм го чела да казва, че рисува идеите си. Какъв е този Дон Кихот и тези вятърни мелници, които толкова често се появяват в твоите картини? Какво е мястото на този странник, приеман често за луд, наивник?
в твоето изкуство? Ами, Дон Кихот по всяка вероятност има частица и от мен. Или по-скоро точно обратното. От Дон Кихот има частица у мен. Защо през Дон Кихот? Защото Дон Кихот е нарицателно. Нарицателно на, не на лудия, а нарицателно на, на човека, който е идеалист, човека, който се бори с лошото и човека, който се бори за любовта. Тоест, от тук нататък е много лесно, зрителя, знаеки тия неща, е много лесно да направя каквато идея е идея през образа на Дон Кихот и няма нужда зрителя да мисли, ма чакай сега, кой е той, какъв е той, къде е ситуиран. Това няма никакво значение, защото веднага го разпознава Дон Кихот. И идеята, ето тая примерно картина, тук виждаме, нали, много е ясна идеята с игра на, Дон, на, на Мелните се казва. Играта, когато я играе много лесно, когато обаче цветята са заменени с куршуми, не е лесно. Тогава умират хора. Да. А тези картини в Испания ли са рисувани? Изобщо има ли значение къде рисуваш? По различен начин ли изглеждат картините, цветовете, образите, в зависимост от мястото, на което рисуваш? Някой се опитва да ми втелясва такива неща? Не. Не. Където и да рисува за мен е едно и също нещо. Стигате, повече слънце, повече море, да. Повече спокойствие, според мен е по-вдъхновяващо. Не ни казва, за да не му завиждаме много за природата за и за мястото там, където ги е намерил в добра комбинация, според мен. Не, да ви кажа, не се оплаквам от мястото, където живея. Смисъл, там е много красиво, прекрасно, наистина е слънчево и има море. Но въпросът е, че аз не излизам по цял ден от ателието. Тоест, излизам за да заведа малки и да го взема от училище. Всичко останало е поела Ани. Така че тези всичките картини нямаш да са тук, ако не беше Ани. Да. Щастлив ли си там? Щастливи ли сте там всъщност цялото семейство? Много, повярвайте ми. Васил Василев, Зуека, ние ти благодарим много. Пожелаваме ти още такова състояние на духа, че да си вдъхновен и да продължаваш да рисуваш. Изложбата, да кажем накрая до кога ще бъде там, колко време и могат ли хората да си купуват картините, ако искат да си ги купят или само гледат? Разбира се, смисъла на всеки един продукт на изкуството, било то песен, картина или книга, е да стигне до своя зрител, до своя потребител. Да, могат да се купуват, вече имаме запазени, а изложбата може да бъде разгледана до 5 април. 22 истории, различни теми, в много цвят, каквато е цвет на душата на Зуека. Благодарим и на двама ви. Успех на изложбата, не се съмнявам в него. Васил Василев, Зуека и неговите герои. Благодарим ти. Ако идваш към София, пак ще поканим в студиото обаче, не дистанционно. Благодарим, много хубав ден. Няма да мога, всичко ми е разпределено. Еми следващия път. Следващия път, да, включени в програмата си. Поздрави, благодарим наистина. Мисля, че и за зрителите беше приятно да видят отново Зуека в ефира на Здравей България.